Здравейте, хора, и добре дошли във втори епизод на най-странната игра на света. Играх малко, като вече съм на втория свят. Почваме различните страни. Тези страни, да. Това вече трудно ги руши. Това е много звуци, дето издава играта. Няма. Да ребъртна още няколко пъти днеска. Но като гледам няма успеем днеска да ребъртнем. Смисъл ще успеем, но доста време ще отнема. Много неща. Много. Стой. Тоест ние сега купим спид. След това ще купим и малко нещица. Къде са нещата, ето. Купуваме неща. Айде, 17 трилиона неща. Е скандал. Като днешния епизод ще се опитаме да стигнем до World Stream. Затова ще превъртим мъничко. Добре, хора, сега ще знам дали мога да превъртя целия World Plan. Гледам мога. Не изглеждам даже нищо. Най-добрите брейнроти. Когато скибидито беше добро за нас. Вече е
Йоу. Кой харесва? Това Лионелка. Сега нека го апгрейд. Патрон. Бум. Другото нещо. Открихме киборда. Киборд обратно ли? О, аз ако гличнахме играта, гличнахме я. Уникално. Поредното Лионели, което ще сложа в база. До края на това видео искам базата ми да е пълна с такива Лионели. Така че нищо, защо открихме готин глич. Целия мап. То глич на Крис. Сега ще кажем на Крис глича. Крис. И аз снимам. Ама ти учила да снимаш. Ела ти покажа какъв готин глич намери. Аз съм върху мапа на играта. Чакай, И сега ще си го мина Паднах от мапа. хора, защо ти си минат? Това играта е имала апгрейд на пак. Много път. Крис, я погледни, т.е. сега не погледни. Сега погледни. Погледни. Аз съм върху мапа. Сега, ако не... Сега мисля, че почти убеден съм, че тук ще се го писнем. И няма да ми даде да премина мапа. Готов ли си? Гледай. Гледай. На 3, 2, 1, сега. Какво? Аз сега мисля, че мога да си мина мапа. Само трябва да мина. Минах мапа. Вау, минах мапа. Ето ли. Това ще бъде нещо видео, чакай.